Днес отбелязваме Световния ден на здравето и професионален празник на лекари, медицински сестри, фармацевти и лаборанти. Всяка година се избира тема, която подчертава приоритетна област. Тази годишната тема «Здраве за всички» изразява ангажиментът, заявен от Световната здравна организация, още с изработването на нейната учредителна конституция, която безкомпромисно призовава за здравето като основно право на всяко човешко същество и основа за мир и сигурност. Президентът Румен Радев удостои с държавни отличия и почет знак на президента, изявени медици и здравни специалисти. За заслуги в професионалната си практика бяха отличени лекари и медицински сестри от Медицинския институт на МВР. Те получиха плакети от вътрешния министър Иван Демерджиев.